Сега, има две специални награди, които аз считам за особено важни и те също имат своя мотивировка, защо точно на този даващ наградата дава точно на тази творба. Наградата на община Брезово е за една картина, която е буквално дълбоко свързана с Брезово. Тази картина, тази награда ще връчи господин Петров и тя е за Изабел Алексиева. Снимат, не мерен, снимат. И тъй като все пак пленер е посветен на 120 годишнината на народния художник, един от гениите в българското изобразително изкуство Злато Бояджиев, идва ред да се връчи награда, която е на фондацията Злато Бояджиев и тя ще бъде връчена от организационния секретар господин Начко Пехливанов. Тя е за една картина, която е изключително с душа правена реплика, в която буквално духа на самия Злато и, ако щете, и лявата му ръка, и мачкането точно на маските по платното. Всичко носи толкова много дълбоко влизане в темата, че нямаше как Яна Ангелова да ни я помогне. Браво! Особено ми е приятно от името на фондацията да наградиме Яна за хубавата картина и да й пожелая по-нататъчен успех. А сега благодарности от името на общината ще произнесе господин Петър Петров.